Това е една. Не е това. Една е? Не. Колко е това? Три. Ано. Една извея, една. Аха, това е къде. Сега да сте лева. Не висна такова стане, като ми не будеш пишна никама. A gde je Brano? Бре, нещо пише. Da. Сама. Таков би било лажи, веш. Чистка равна, ти не размира ста да държи, ке Бране приемдал тако. Vidi, pa primero posebno uporabiti dvigalo. Pa ko je lutu, može da ti ide u dvigalo. А како ќе трчиш?